Добър ден, колеги. Аз бих искала да се обърна към премиера по повод изказването му, че българите приличат на неговите кучета. Искам да му кажа нещо от личен опит. Господин Борисов, много унизително и обидно е да наричате българите кучета, но ако ги смятате за такива, да знаете, че ухапването от тях страшно боли. Лечението е тежко и те изважда извън строя за дълго време. Гответе се през октомври за голяма болка, за продължителна и трудна реанимация.